Аз тук искам нещо да вметна това, като спомена стартъпи. Бих искал да кажа на стартъпите колко са удобни нашите услуги, защото те са tailor-made услуги. И са точно, много ще бъдат полезни за стартъпи, защото там нямаш нужда да правиш капекс, капиталови разходи, което началото за един стартъп винаги е много трудно. Абсолютно. Това си прави на оперативен, да. Абсолютно забранено, нашите услуги са изцяло на оперативен разход. Човек няма никакви. И са tailor-made, имам предвид те, ако използват облака. Да искат да вдигат някакъв софтуерен система, някакъв онлайн магазин, нещо специфично. Нали, нещо, което им трябва ресурси, такива облачни ресурси. Те винаги могат да започнат с тези, които им трябват на момента. И с течение на времето, като им се разраства, дай Боже, бизнеса, когато бизнесът започне да иска повече ресурси, защото системата става по-натоварена, повече хора посещават, използват софтуера, приложението, не знам каквото и да представлява, нали, идеята на дадения стартъп, винаги тези ресурси може да се покачват. Точно в дадения момент, в който му трябва, а не предварително да се заделят. Да се заделят още в началото, едва ли не за някакъв неопределен период в бъдеще, от който се надяваме да стигнем тази нужда от тези ресурси, да вече сме ги платили и се надяваме едва ли не да се използват. Те минат годините, то хардуер вече остарял, трябва да го изхвърлим. При нас ресурсите се дават точно на момента, в който ти трябва. Да. Това без никакво съмнение, за един стартъп тази гъвкавост плюс скалируемост са абсолютно задължителни. И тъй като при нас не е задължително да имат някакви дългосрочни договори, да се вържат по 2-3 години, една година, даже може да си работят месец за месец. Казвам го не за друго, защото примерно публичните облаци имат отстъпки, но когато трябва да се вържат за 3 години. И те, нали, отстъпки, които да кажеш, нали, това вече може да го понеса като някакъв цена, трябва да се вържат за 3 години, а ти си стартъп. Това изобщо не минава през ума на стартъп. Няма как да се случи. Всъщност имаме доста клиенти, които са израснали с нас, години наред работиме заедно. Може и те са започнали от нулата. Аз между другото, докато се подготвях за епизода, изгледах едно видео. Мисля, че беше с Тин Кин. Така ли се подготвя с компанията? Да, значи буквално компанията се създаде преди близо 10 години от нулата в нашия облак.